При нас е подполковник Маринов. За него мога да ви кажа нещо интересно, че миналата година е бил в специализация в Технологичния университет в Белфорд. Иначе е бил и в Ирак и сега ще ми представят най-изключително интересна и различна тема. Така че, заповядай. Благодаря за доброто представяне и благодаря на индустриален кластър Средногорие за възможността да представя днес пред вас презентацията, а именно тема здравословни и безопасни условия на труд при провеждане на възглавна операция. Долазните операции са важен елемент от дейността и подготовката и използването на военните формирования от пътните войски и военноморските сили и съответно са обособени в структурите, както следва в командния сухопътни войски има водолазно отделение към двете бригади и в инженерно-сапьорния полк в Белене. Съответно те провеждат подготовка в Белене. А когато се провежда сбор, той е един път в годината, всички го провеждат в школата за водолази в град Варна. А това е другата структура. Командването на военноморските сили във Варна с пунктовете за базиране в Бургас и Варна, съответно, тук са представени пред вас на слайда. Отряда плавателни средства и съоръжения, аварийно-спасителния отряд, кораби с спомагателно предназначение, морския специален разузнавателен отряд, към който има роти, към всяка една от ротите има такива водолазни групи, които обясняват и спецификата. Водолазните дейности в България се провеждат от обучени и сертифицирани водолази и водолаз е всеки човек, който е ангажиран с работа, която е под вода и се нуждае от лишение на дихателна смес с налягане по-високо от атмосферното и за целта може да се използва не само атмосферен газ, кислород или смес атмосферен газ. В съответствие с наредба Н7 от 2008 година за извършване на водолазна и друга подводна дейност, виждате изписаните пред вас на слайда подводни работи, които се делят на следните видове. Аварийно-спасителни водолазни работи, корабни водолазни, подводни технически, съдоподемни и специални водолазни работи, които се изпълняват за търсене, изваждане или унищожаване на боеприпаси и отделно за обезпечаване на изследване и изпитания. А отделно НАТО разглежда водолазните дейности като операции, които върнат в широк спектър, основните видове водолазни операции, които се провеждат в съюзна информация, именно съгласно Allied Guide to Diving Operations, който е ратифициран от българската страна, разчистване, обезвреждане на боеприпаси, гмуркане при специални операции, инженерни дейности, операции по изваждане на тъкмени средства, изследователска регионална дейност и операции по търсене и спасяване. Така, колеги, на следващия слайд виждате личния състав, който изпълнява военните водолазни операции. Той трябва да притежава базова и специална подготовка във връзка с посочените по-горе операции, които видяхте и са различени следните видове водолази със специализирана квалификация. Меко водолази, корабни, водолази за спасяване на плавателни средства, за обезвреждане на бойни припаси, експлозиви, водолази, бойци, разузнавачи, инженери, за търсене и спасяване и дълбочинни водолази. Безопасността при гмуркането и работата под вода налага познаването на някои физични закони и свързани с тях въздействия върху човешкия организъм, а именно това е водолазната физика и водолазната медицина. Мъркане под вода, налягането се изменя много по-бързо, отколкото въздушна среда. Във въздуха ние понасяме атмосферното налягане, което също е тегло, макар че то не се движда 1,2 кг на кубичен метър, но с идването на морската височина, при потапяне налягането във водата расте с 1 бар. На самото равнище на морската вода 1 бар, на всеки 10 метра с още един, или както е показано, 10 метра е 2 бара. И така нататък продължава надолу. Изравняването на вътрешното и външното налягане се постига чрез
даваме на възможност на циркулацията на въздуха между прасните пространства в тялото за потапяне. А именно тук на слайда пред вас виждате, това е най-често възникващата травма, или това е баротравмата. Тя се получава най-често процеса на потапяне, изплуване, при пропускане, на изравняване на вътрешното и външното налягане. Включително на мен така доста често ми се е случвало. А най-честите баротравми ги виждате на слайда пред вас. На носната кухина, на очите, зъбите, стомаха, ухото, белия дроб. Но благодарение на глазото оборудване може да се дижа под вода и то винаги изравнява налягането по време на потапяне. Обема на белите дробове не се променя. Човек задържи дъха си по време на изплуване, обема на въздуха в дробовете ще се увеличи, тогава съществува опасност от разкъсване на алвеолите. Травматичният пневмоторакс се най-тежкият и сравнително често срещан водолазен инцидент, при който се получава разкъсване на някоя алвеола и въздуха навлиза в пневмото. Плевралната кухина, това е кухината между белия дроб и гърдите. Получава се, когато някой водолази, панически се отправя към повърхността, задържайки дъха си. Паниката при водолазите винаги води до негативни последствия. Изключително важно за запазване на спокойствието под вода и дори при сериозен проблем. Симптоми, които могат да покажат, че има декомпресионен инцидент, това са, че водолаза е замаян, чувства се отпаднал, участъци от кожата са нарушени, са с нарушена чувствителност или изпитва болки в гръбнака и в ставите. Друга често срещана, това са мускулните крампи. Те не са опасни, стига човек да не изпадне в паника и да знае какво да правите. Обикновено се появяват при нетренирани пловци, при повишаване на товарването, при преоблаждане или мускулна преумора. Тук на този слайд виждате сигналите, които са при съвместното действие. Уеднаквяването на тези сигнали под вода са важно условие за превенция на произшествия и инциденти. Стандартизираните от НАТО сигнали могат да допълват националните. Преди започване на всяко гмуркане, държавите следва да прегледат и да изяснат сигналите и комуникациите, които да бъдат използвани под вода. Те биват сигнали, подавани с ръка, звукови, въжени сигнали. На този слайд пред вас са показани с ръка, на следващия ще видите въжените сигнали. Освен ръчния сигнал за помощ, в аварийни ситуации обикновено се използват и други сигнали, димни, мигащи, светлини. Друго, което искам да ви кажа, това е за дишане под вода. При различните водолазни операции се използват различни видове газ. Държавите от НАТО имат свои изисквания по отношение на състава и чистотата на използваните газове. Изискванията на Алианса са стандартизирани по Станак 1458 и тук е направена една извадка от декларираните формирования. Виждате, българската държава е декларирала, че това са видовите газ, които се използват от нея при провеждане на водолазните операции. Изискванията, т.е. всички водолазни операции изискват продължителен престой под вода. Това налага много добро планиране на действията по време и дълбочини с цел запазване живота и здравето на водолазите. За постигане както на оперативните изисквания, така и на тези за безопасност е необходимо винаги да се отчитат посочените фактори пред вас на слайда. Изискванията на НАТО за безопасност при провеждане на водолазни операции са следните. На първо място водолазите не трябва да влизат във водата, докато операцията не бъде разрешена от командващия офицер или назначен от негов представител. Трябва да се преди да подпише сертификата за безопасност. Същия следва да бъде убеден, че са взети всички необходими мерки за безопасност. Сертификата е предложен от чеклист или национален такъв. Така, колеги, при опасност от взривяване на експлозии под вода следва да се спазват съответните безопасни разстояния, които са показани
През риб най-често се засягат белите дробове и червата, търси се в повърхността и тук пред вас е показана една формула, с която може да се изчисли разстоянието в метър, какво е безопасното разстояние при този тротилов еквивалент на взривното вещество. Друго изискване, това е почивката, който е един много важен момент, на който трябва да се обръща внимание при времето в лаза. Под тежка работа се разбира товарене, разтоварване, пренасене на тежести, такелажни работи, а пълна почивка означава освобождаване от всякакъв вид работа. Установените норми за почивка на леко водолазите могат да бъдат увеличени от медицинското лице или ръководителя, ако има медицински показания за това. Но при денонощна водолазна работа е необходимо да се осигури преди спускането не по-малко от 8 часа сън. Така, най-честите причини за възникване на инциденти при водолазните операции, това са непознаване на навигацията и хидрологията и невъзможността за ориентирането в водата по компас. Друго, много често корабните екипажи не са запознати с спецификата на водолазните операции. Когато има някаква така операция, не само този кораб, от който е водолазната група, но другия кораб може в същото време да започне да прави маневри, докато отдолу се извършва някаква дейност. Неправилна поддръжка, ремонт или проверка на апаратурата. Между другото, рязката промяна на ситуацията, когато сме във враждебна среда или при провеждане на съвместни операции между МЕО, МВР или резки климатични промени. Другото е непознаване на устройството и принципите на действие на различните други бойни припаси и тяхното състояние, най-вече те, които са от втората световна война. Едно от важните условия за спасяване на живота на пострадал водолаз и оказване възможно най-бързо на първа помощ. Тя има за цел да реши три основни задачи: възстановяване на жизнените функции, предотвратяване на възможността за влошаване и подпомагане на по-нататъчното възстановяване на пострадали. А първата помощ тя може да се раздели в 4 фази: спасяване, клинична оценка, манипулации за първа помощ и подготовка за евакуация. А основните усилия при планиране и провеждане на водолазните операции трябва да бъдат насочени към правилно планиране на гмуркането за всеки един водолаз или група в съответствие с факторите, които ги заобикалят, предварителна подготовка на водолазите, обща и специализирана, основна проверка на оборудването и екипировката, проверка на плавеността, ако същия или групата не е плавала в продължителен период от време, т.е. не се е гмуркал. Друго, което е проверка на здравото физическо и психическо състояние и системата за организация и контрол на спазването за мерките за безопасност при провеждане на водолазните операции. Благодаря за вниманието.